Днес, скъпи родители, децата няма да изнасят вече концерт, а сега и те ще бъдат зрители, да им припомним едни неща, които са забравяли и самите те и вие, може би, ще разгледаме снимките от началото на нашата градина до сега, докато сме пораснали. Готови? Започваме.
Всички вече сте готови за първи клас и както преди малко си говорихме, че само след няколко месеца ваканция вие ще пристъпите прага на първи клас. Всеки ще отиде в различно училище, в различен клас, преди да служи, но съм сигурна, и аз, и госпожа Борисова, и всички работещи, и Леля Майя, и всички, които работят в детската градина, сме сигурни, че вие ще бъдете добри ученици, ще бъдете добри хора, добри приятели, ще си останете за цял живот. Ще си спомните с добро за нас и за нашата градина. И понеже предния път се обещахме да няма сълзи, ще се опитаме и този път да има поне по-малко. Време е да продължим с официалната част. Сега, дечица, станете, вземете си столчницата и се завъртете на полукръгче, както друг път се ставаме.
Както казах, настъпи най-важната част на днешното ни събиране и въобще края на детската градина, но в училище няма да ви допуснат, ако нямате точно така документ, удостоверение. Затова давам думата на госпожа директор Бистра Тодорова да ви поздрави и тя ще ви раздаде тези удостоверения. Който си чуе името, той ще дойде да му връчат. Аз ще се опитам и аз да не се вълнувам, защото винаги го приемам много лично и тези моменти са действително много мили, както за децата, така и за родителите и за учителите. Първо искам да споделя с вас, че това, което видяхме, оказа едно невероятно въздействие върху моите сетива и аз дори аз си припомних някои мигове с тях и тъй като съм детска учителка най-вече, искам да седна пред децата и да им кажа, че въпреки че аз не съм тяхната учителка и не съм била с тях през цялото време, гледайки филмчето за тях и аз спомних някои моменти от живота, от тези 4 години, от тези вълшебни 4 години в детската градина. Едното от тях беше, когато бяха в първа група, представете си колко малки сте били. Бяхте в първа група, имаше едно тържество за Коледа и те бяха снежинки. И това, което видях, сега ме навява мисълта и се сетих, че толкова ви бяха къси косичките, че ние с госпожа Николаева едва ги събирахме на главичката ви. Такива малки ни бебенца бяхте, сладки. Другото, което така пак много мило ми стана, като гледах филмчето за вас, беше, сигурно всички си спомняте следобедната закуска, когато пиете мляко и всички деца какво имат? Мустачки. А сега вече колко сте големи, колко сте пораснали. И аз много се радвам, защото това се случи в нашата детска градина, в нашата любима градина, детска градина Чиполино. Искам да ви кажа, че вие знаете го, всъщност аз няма да ви кажа нищо ново, че на есен вече ще бъдете ученици. Вие вече пораснахте. То е ясно и документ ще има всеки, с който ще отиде в училище. Но там вие ще имате нови учителки и те ще ви научат на много нови неща. В училище ще станете по-самостоятелни, вече ще бъдете по-уверени. Вашите учителки ще ви покажат пътят на познанието, ще научите, още по-добре ще се научите да четете, да пишете. Но това след едно весело и игриво лято. И преди да ви пожелая каквото искам за лятото, искам да се обърна към вашите госпожи, като ги поздравя за днешния ден. Той е и празник за тях. Знам, че е малко трудничко, но все пак да изкажа уважението си към мисията, която изпълняват, към това, че те се постараха да ви възпитат, да ви научат, да изкажа благодарността си за това, че всеки ден даваха по нещо от себе си, за да го предадат на вас. Малките, неуморни, любопитни пчелички. И тъй като знам колко нямате търпение да си получите първия документ, ще си позволя и 2-3 думички само на мама и на тати да кажа. Това е естествено, благодаря, че избрахте нашата градина, благодаря, че ни се доверихте и благодаря за това. Всъщност, вярвам и си мисля колко притеснени сте били в началото и може би с доза недоверие и притеснение, така дали ние ще се справим, дали ще оправдаем вашите очаквания. Силно се надявам това да е така, ние да сме оправдали вашите очаквания и вие да сте доволни от това, което от свършената работа на госпожите, на госпожа Николаева, на госпожа Борисова и госпожа Радева. И ще си позволя 2 думички
само малки съветчета към вас. Насърчавайте децата си. Те ще имат нужда от това. Защото насърчавайки ги така, децата стават по-уверени. Бъдете приятели с тях, защото така пък децата ви ще се научат да дават на света, а пък какво по-хубаво от това. И накрая, като съвет пак към вас, то е бъдете търпеливи с тях. Помагайте им на учителките в училище, защото пътят на знанието действително е много стремен и те ще имат нужда от вашата помощ. И накрая да пожелая на децата едно хубаво, щастливо, весело и радостно лято, изпълнено с много игри, с много забавления, с много смях, защото искрено вярвам, че детският смях е най-хубавата музика на света. И с пожеланието никога, ама никога да не спирате да мечтаете. И сега вече е време да ви дам първия документ, с който, както преди малко се говорихме с госпожа Борисова, документа, без който не може да бъдете записани в училище. А вие сте пораснали, научили сте много неща и всички сте си го заслужили. Александър Андриянов Анков. Божена Иванова Георгиева. Айде, Божена. Божидар Миленов Желязко. Брайан Нелев Личев. Заповядай, Брайан. На голямото момче. Велина Велизарова Цветанова. Винче. Къде се заповядате? Виктор Николаев Борисов. Вижте, какво беше. Те всички дето, понеже батко му беше в групата и си спомням как водиха с количката на градината на Ио Димитров Филипов. Айде, заповядай. Даниел Евгениев Андреев. Заповядай, честите. Така, Деница Калинова Климентов. Евгения Георгиева Недева. Здравко Каменов Георгиев. Здравко. Кристиян Алексеев Дамянчев. Лилия Огнянова Георгиева. Лъчезар Георгиев Ламбер. Любослав Людмилов Блажев. Мирона Александрова Максимова. Никола Ангелов Николчев. Памела Никова Миланова. Пламена Недялкова Петрова. Преслава Георгиева Недева.
Радостинов Мадлинков. Самуел Даниел Иванов. Стефан Валентинов Деговски. Стефани Огнянова Александрова. Цветомир Христов Стаевски. Ами, честито на децата, честито за първите удостоверения. Сега имам за някои от децата положите един диплом, който казва, че сте завършили успешно курса на обучение по руски език. И първо ще дам на Стефани Огнянова Александрова. Радостин Ради. Преслава Георгиева Недева. Пламена Плами. Мирома Асим. Любослав. Александър. Кристиан. Здравко. Божена. Даниел. Деница. Евгения. Светомир. И Стефан. Ами, мога да кажа честито на всички деца. Още един път весело и щастливо лято, много игри и може би госпожа Николаева, госпожа Борисова иска да каже тя нещо. Ами, мили ученички, желавам ви едно прекрасно лято. Слънчево по морето, планината, а на раздяла ще получите по една пчеличка от група пчеличка.
една малка почерпка, а от госпожа Борисова специално имате по едно парче питка, замесена с любов от нея. Днес, преди малко, топла пареща ще си я капнете, а сега не чита. Дайте на вашите родители документите, челичките да ни ви пречат. И ще отидем в занималнята да опитаме тази